Чували ли сте за синдрома на сварената жаба? В този експеримент жива жаба се поставя в съд с гореща вода и тя незабавно изкача, усещайки опасността. Когато обаче жабата е поставена в съд с вода, чиято температура бавно се покачва, тялото на жабата започва да се адаптира към повишаващата се температура, без да усеща заплаха. Така преди да се усетила е вече сварена, а мускулите й са твърде слаби, за да излезе от съда. Така авторът Емил Йотовски представя съвременното общество в книгата си «Синдромът на сварената жаба». Според него общество свикнало да се самоуспокоява с празнодумство, да замита истината и да разчита на справедливост свише, е обречена на морален и ментален опадък. В книгата е представен свят, в който ценностите бавно, но сигурно се изпразват от съдържание. Свободата на словото се преобръща в свободата да прегазваш достоинството на другия. И така в устрема си към защита на индивидуалните човешки права, съвременното общество се оказва загърбило и изгубило съзнанието си за общност. Синдромът на сварената жаба от Емил Йотовски ще разгледа актуални теми, които разделят обществото ни и ще представи своята теза, че историята ни учи как справедливостта не е подарък, а медалът за храброст понякога може да е кървав.